това за ауто, брат, те луха много, нали се сещаш? Хей! Аз съм килата AMG Studio, големия Гео Милев там. Трябва ми нещо, тъй като ме гледаш, развиш и откъста нагоре съм в сняг, откъста надолу на плаж, бе, майка. Пимп ми, бейби, пимп ми. Банско, здравейте на всички, майка, аз съм килата и съм готов директно от Варна да открием сезона в Банско тази година, бейби. На 3 декември ще празнуваме рождения ден на Лора Караджова заедно с мен на пулта в клуб Оксижен в Банско, бейби. После ще се видим само секунда по на телефона. После ще се видим на 10 декември пак в клуб Оксижен. След това на 24-ти бъде вечер като едно голямо семейство. Всички ще излапаме кой който носи копчетата за балtoни. И на 31 се разцепваме с Лора Караджова заедно. Специално за вас в клуб Оксижен в Банско, бейби. Специално за Данито майка, за Явката майка, за Ликито майка, за всички да се видим там и маците готвените от Оксижен. С кем там в килата, бейби, клуб Оксижен Банско 2011-22. Найси! Къде са ми колелата? Има трева, има хаш, има бом-бом-бом-бом. И аз и ти сме на най-якия купон. Има трева, има хаш, има бом-бом.